Внимание! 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 Строй се! Мирно! Мирно! Да, командире! Да! Разбрано! Готови! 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 Да, командире! Готов! Готов! Заповеди, командире! Заповеди, командире! Заповеди, командире! Какво ще наредите? Какво ще наредите? Какво ще наредите? Готови за движение! Готови за движение! Готови за движение! Внимание! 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 Прикрийте се! Прикрийте се! Прикрийте се! Под обстрел! Обстрелват ни! Обстрелват ни! Продължавайте! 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 Хайде, движение! Хайде, движение! Хайде, движение! Заповеди! Какво ще заповядате? Какво ще заповядате? Прицел! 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 Пазете дистанция! Пазете дистанция! Пазете дистанция! Продължавайте атаката! Продължавайте атаката! Продължавайте атаката! Отблъскваме ги! Отблъскваме ги! Отблъскваме ги! И аз ще улово! И аз ще улово! И аз ще улово! Тръгваме! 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 Напред! Ура! Давай! Тръгваме! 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 Напред! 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 Продължавайте напред! Продължавайте напред! Продължавайте напред! Обратно! Отстъпвай! Отстъпвай! Задръж! Стой! Стой! Отстъпление! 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 Ходом марш! Бегом марш! Бегом марш! Остави! Отбой! Отбой! Обратно! Тръгваме обратно! Обратно! Бързо отбой! Обратно! Бързо отбой!